гоните. Бандикам. И така, здравейте хора, аз съм герой. Просто съм с този герой. Ама аз вече не съм него. Това е сника. Да, просто му знам паролата, един мой приятел и заради това някой път съм с него. И също повечето хора ми казват, че гласа ми прилича на него, ама не. Нали защо не прилича на гласа на герой? Също познавам, той е известен още като X10. Мисъл, не играем. Някой път може и аз и той да снимаме. Мисъл, аз и герой. И X10. Той сега играе с Хасони, защото го пипнаха за хак един. Бързо с Грин! Грин, бързо! Бързо е! Хай си! Влезна! Да, ти си влезнал! Си влезнал! Браво! Браво! Бързо, билда! Давай! Ако спре, съжаляваме нещо. Да. Така. Ние сега не правим поредица на Englers. Просто сега решим да снимаме клип. Това се отпечае. Да. Ако ме питат ти, снимайте още на Englers, ще снимаме, да. Но, нали, не правим поредица. Да. Мисълто само да снимаш на Englers е тъпо. Мисъл, само епизоди от Englers. Ще снимаме и на YouTube, да знаете. Да. Да, още не сме снимали, ама ще снимаме естествено. И за нашата поредица ще имаме спокойно. Да. Няма да се... Естествено. Ти скоро чува ли си герой, човече? Да, изминуркови защото аз имам борса достатъчно. Само да ви кажа, аз съм с скайпа на герой, защото и на него му знам паролата. Ние сме много добри приятели просто. Най-добрите сме. Сме вторите най-добри, защото и на мен и на герой X10 е най-добрия. Ние сме си втори най-добри приятели. Добре, значи ти стигнаха. Естествено, че се стигна. Между другото, ако ме питате защо казвам на този X10, никнейма му е Хасони. В този сервер го бутнаха за хак, той май вече го казах. И той просто като уби някой, даже като влезне, се го кикват и... Само да ви кажа, той много харесва много харесва никнеймове, деца с кихове. Само да го кажа. Аз не толкова, не съм толкова запален фен. Сервера не е много известен, не като това, как се каже, GhostMC или BlockMK. Това просто, те са някакви по-такива, по-пренаселени, пък аз и повече харесваме такива, по-мънички сервери. Да, защото после те там влизат някакви мега хакери, човек. Да, нашето отгоре. Пък този сервер не е кой знае колко известен. Да, Hypixel са само хакери. Да, ние до сега не сме влизали Hypixel, защото не сме с приемки. Обаче Champion с приемка. Аз съм влизал. Аз така много влизал сте. Ние влизал съм наистина, използвам съм ника на Champion. Ти му знаеш паролката е? Той ми я каза. Айде, няма да ме кажеш. И какво на тебе ти я кае? Той сигурно и на Виктор я каза. Не, това на Виктор не му трябва, той също си има приемка. Само да знаете, аз и X10 Чу сме приятели на известни ютубъри, като на Food Hunt и това и... Как се кажете канала на този? Фансарик is the best. Да, Фансарик is the best. Аз като има за канал, само да кажа. Не, говоря, че тъпо, мисъл, Фансарик is the best, някакво такова, Не, трябва да си нещо като на човек. Мисля, нещо като мои думи за ръкава БГ. Да, бе, той се казва и Фансарик БГ.
Така. Малко храни. О, аз пак съм тъп. Искаш ли една каска? Айрон каска. О, ти си имаш. Знаеш какво, направи един чест, на такова ми да поставяме такива айтемс. Добре, сега само още няколко гол. Бритнах го да нямам аз, само пак я бритнах. Супер. И Хора, ако някой ме пита за Skype, ще му го дам. Само да кажа, нали? И това. Надявам се, куката да гледа някой клип мой. Да, иди доди, вената. А не главно куката, защото това точно за куката. Искам пак да снима. Мисля, гледал съм абсолютно всички клипове. почти. Не е почти изобщо. С тия тъпата ми клавиатура пак се бъгна с едни такива. Исках да скокна, ама клавиатурата ми се бъгна, хора, извините. Много ми е бъгала нещо. О, за това ще го бутна. Бутам го! Бутам го! И не го бутна. Хайде, ела ми така. Сега ще му съм го примеря. Айде си идва. То път само се бяха и гаси. Хора, извините, ти пак бъкна клавиатурата беше. Маля за малко да умра с него. Ако ви лагва, извинете, ама на мен не ми лагва, а на вас може би. Стяла е! Искам да им строша яйцето, ама... Не, аз нямам никакъв там. То, ако имам беше видео, трябваше да шепна хора. Затова извинете. Да се правя. Обичам да си имам бокове в себе си просто. Ти имам стати 20. Стабил. Тия па се изгрифали пътя. Мои ли са толкова... не са го мисля. Чай. И ще да правя верно. Чай за малко хора. Значи, голда е добра като... Аз докато се ориентирам, само да кажа, че 8 минута. Ама ще го снимам до край, точно 10 минути ще стават. Айде, ела ми. Айде, идвай. Ще направим продължение и сега веднага почваме да снимем. Ага. Няма да изпуснем нещо. Айде, ела ми. И аз бута го! Аз съм бос, бе! Вижте хора, аз съм бос просто. Стана 9 минута. Айде, ме. Това пак ще го бутна. Страго, ме. Сега ще му съм гъзе. Го бутна с лъка, дръпни има лък. Добре. Ти слагай това, слагай обсидиан. Не знам колко много обсидиан. То нямаш да почна отгоре до долу. Направо тази защита никога няма минути. Надявам се. За какво си го направил ти, бе, брат? Аз ми трябва и кирка и голод за още. Но първо да се събера малко диамантчета, вижте има хора, като съм красив, без нищо. И 9:50 само да кажа. Те хора, чакайте втора част. Сега ще чакам да стане точно и това. И скоро.